Добър вечер! Здравейте всички последователи, членове на нашата група по пътеводител за физическо и емоционално здраве. Искам днес да споделя с вас една случка с моят син, с която да ви разкажа как всъщност работи техника за емоционална свобода и как от една емоция, от една случка, от една ситуация ние стигаме до съвсем друга ситуация и случка, която е сходна и начин, по който ние сме се чувствали в някакъв момент. Ще помоля на тези от вас, които в момента ме слушат, просто да напишат в коментар дали ме чуват добре, дали се виждам добре, дали интернет връзката е добра в момента. Нека да разкажа всъщност моят син Калоян. Той е на почти 9 години, другият месец ще стане на 9 години. Тази вечер, лягайки си, всичко както беше наред, изведнъж избухна в силно емоционално състояние, започна много да плаче и много силно се разстрои, при което аз го попитах, какво се случва, защо се разстрои, какво стана. И той ми казва, понеже на работа при неговия баща имаше едно кученце, което от мъничко го бяха взели и той много го обичаше да си играе с него, когато ходи на работа при баща му. И той разбра днес, че кученцето го няма и че не могат да го намерят. И лягайки си, не знам, сега се сети явно за тази случка, много силно се разстрои. С техника за емоционална свобода, както обясних в публикации, в други лайфове, ние потупваме по определени точки на нашето тяло и изказваме всичко това, което чувстваме в момента. И той, водейки го, разбира се, в ситуацията, аз му подавах някакви изречения, някакви думи и той ги повтаряше, че в момента е много разстроен, много е тъжен, че вече няма да може да си играе с Рокси, че нея вече няма, че няма да може да я гушка. Той си каза всичко това, което така му беше на сърцето и което чувстваше. Беше много силно емоционално разстроен. Разказвам тази случка, за да разберете всъщност, че от тази случка ние тръгваме и стигаме до съвсем друга ситуация и случка, задавайки определени въпроси, изказвайки тези емоции в самия момент. Аз му задавам въпрос, Коки, кога някога ти отново си бил тъжен и си искал някого да гушкаш? Кога, примерно, ти си искал да си играеш с някого? И той започва да ми казва, аз много искам мама и тати да ме гушкат. Ние, разбира се, го гушкаме, казвам му, че го обичаме, но явно той има моменти, в които изпитва по-голяма нужда да бъде гушкан и съответно да чува тези думи, при което, той казва, ами иска мама и тати да ме гушкат, да ми каже, че ме обича. Ние му казваме също, че го обичаме, но всъщност идеята е, че от кученцето, което символизираше, че му беше тъжно точно за него, че искаше толкова много да си играе с него, толкова много да го гушка, всъщност символиката подсъзнателно е, че той има нужда повече мама и тати да го гушкат, има нужда повече да си играе с нас. При което аз му задавам въпрос, на какво би искал да си играем повече, какво би искал да правим повече. И той съответно изрежда какво би искал да прави. Давам ви го като пример, защото ние тръгнахме от съвсем друга ситуация, от съвсем друго емоционално преживяване, което беше много силно за него и всъщност стигнахме до съвсем различна негова нужда. Така работи самият метод техника на емоционална свобода. Ние, освобождавайки една емоция, която в момента чувстваме, в самия момент, изказвайки всичко това, което чувстваме, стигаме до корена на проблема всъщност и до това какво всъщност ни води в тази ситуация и че непривидно ситуацията е една, а всъщност ситуацията е съвсем друга. Исках да ви го споделя просто като черпейки от моя ежедневен опит, защото за мен техника за емоционална свобода това се превръща в начин на живот. Първо, работейки върху себе си, собствените си емоции, наблюдавайки собственото си тяло и усещайки кога даден човек и дадена ситуация мен ме кара да ме стяга гърлото или ме свива сърцето или ме се стяга корема, усещайки, наблюдавайки първо собственото си тяло, защото много често ние хората в днешно време, ние се смиквали повече да сме в ума. Ние повече мислим, не чуваме, не усещаме нашето тяло, не усещаме нашите чувства и сме свикнали повече да бъдем в ума.
Техника за емоционална свобода дава възможност ние да наблюдаваме нашето тяло, да наблюдаваме нашите усещания, да видим къде, какво усещаме в тялото си. И всъщност там това ни дава знак и ни дава така сигнална червена лампичка, че тук нещо се случва. И всъщност ние имаме техника, която ни преподадоха, техника за преследване на болката, и всъщност от една болка ние можем да стигнем до нещо много, много по-дълбоко, което сме изпитали в някакъв друг момент, в нашето детство, в друга ситуация, в друга случка, благодарение на този метод. Благодаря на тези от вас, които бяха наживо с мен. Ще се радвам, ако имате въпроси или коментари, оставете ги под видеото. За мен ще бъде удоволствие да ги прочета или да отговоря на вашите въпроси. Хубава вечер!